Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес в понеделник. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. Въпреки разгара на отпускарския сезон, има важно развитие по няколко теми, които следя в денят. Първо, цялата прокурорска колегия на Висшия съдебен съвет издига кандидатурата на сегашния заместник главен прокурор Иван Гешев за поста главен прокурор. Самият Гешев, ако си спомнете, твърдеше, че 99% било сигурно, че няма да бъде кандидат. Хиперактивността му обаче през последните месеци и специфичният стил на поведение е определен от мнозина от брутален до мутренски. Всичко това сега намира съвсем логично обяснение. Защо бившият правосъден министър Христо Иванов каза, че на фона на Гешев ще съжаляваме за Цацаров? Затова ще говоря след малко с юриста Иван Брегов от Института за пазарна икономика. А иначе, от многото и важни икономически теми. Изненадващо, българското правителство обяви за победител в конкурса за летище София сочения за аутсайдер, германски кандидат, консорциумът между оператор на летище Мюнхен и австрийската строителна фирма Штрабак. Изненадата идва по две линии. Първо, че нито транспортния, нито финансовия министър отговарят на елементарни въпроси. Защо отпадна признатата за фаворит оферта между френския гигант Аеропорт де Пари и турския ТАФ? И вторият смущаващ факт е, че в австрийската фирма Штрабак 30% дялово участие има руския олигарх Дерипаска, който е в санкционния списък на Съединените щати, заради, знаете, близките му връзки с руския президент Путин. В денят в 13 Александър Богоявленски, авиоексперт и пилот, каза, че със сигурност от този избор България ще загуби хиляди, може би милиони, и че със сигурност другите кандидати ще обжалват решението на правителството. А иначе летният отпускарски морски сезон не трябва да ви разсейва. Под повърхността на привидното спокойствие протичат важни процеси във властта. Промени в управлението на сектори, които генерират изключително много пари в енергетиката и в селскостопанските евросубсидии. Чистките засегнаха както ръководството на Български енергиен холдинг, така и на Държавния фонд Земеделие, където има прокурорска проверка. Въпросът е защо беше извършена промяната във фонда, който вече се оглавява отново старо лице Васил Грудев. Защо това става след изтеглянето от фонда на Порожанов и на Атидже Вели, която е в Европейския парламент сега? По тази тема говори в денят в 13 с Виолета Александрова. Тя е бивша заместник-председателка на Държавния фонд Земеделие, но много важно, скандалът не спира до тук. Спомняте ли си коя беше капката, която преля, поне за публиката, чашата на търпение на Бойко Борисов? Ако върнем лентата, си спомняме това, че Порожанов не беше освободил засегнатата с къщите за гости чиновничка Багдатова. Сега се оказва днес, че Калоян Костадинов, който след прокурорска проверка миналата седмица е с повдигнато обвинение и с парична гаранция, е преназначен за директор дирекция договаряне на селската програма. Наистина, какво става във фонда? Ще говорим за това с Виолета Александрова. Освен в агросектора, трусове има и в енергетиката. Промените в Българския енергиен холдинг показват натрупано напрежение от прокарването на частни интереси. Напрежение, което избухна, знаете, покрай кризата с електроборсата и скандално високата цена на тока в България. Но още един скандал набира сила. Оказва се, че в отдавна проблемите тецове на винаги близкия до властта Христо Ковачки, виждате, Брикел и Гълъбово, се горят внасени от чужбина отпадъци. Екоминистерството упорито е отказало да предостави на вестник Капитал данни за замърсяването на въздуха, но съдът задължи екоминистъра Нено Димов да предостави явно неприятните показатели и данни. Какво означава това, господин Панев? Означава това, което си знаем, че институциите са пробити тотално и общо взето тези, които имат достатъчно добри контакти с техни приятели в институциите, могат да правят каквото си искат и да монополизират цял бранш, какъвто е енергетиката. Това сега е господин Ковачкин, би могъл да бъде който и да било друг на негово място. В чисто екологичен смисъл, това да се гори, това са ужасяващи снимки. Богатите страни прехвърлят буклуците си на бедните страни. За съжаление, това се случва, защото нашите институции са слаби, за да го предотвратят. Естествено е, когато някоя страна, помните кризата с буклука в Италия, в Неапол,
тази страна естествено да търси варианти за решаване на своя проблем, намира го в най-слабото звено в Европейския съюз, а това именно е България с нейните слаби институции. Какво, което България и българите чрез цената на тока плащат за горението? Не само, и плащат и със здравето си, което е също голям проблем. Мой гост е финансистът Владислав Панев, съпредседател на Зелено движение, част от Демократична България. Впрочем да ви кажа, че Демократична България днес на пресконференция каза, че ще оповести името на своя кандидат кмет за София до 15 октомври. Иван Тотев, сегашният кмет от ГЕРБ на Пловдив, каза, че няма да се кандидатира за трети мандат и, както той каза, тръгвам си и ще изгася осветлението. Интересно. А иначе, за да завърша с енергийната тема, с поглед към газовата зависимост на България от Русия, да кажа, че макар и много-много бавно България се движи към диверсификация. Защото днес стана ясно, че гръцкият енергиен регулатор е лицензирал българо-гръцко-италианското дружество, което изгражда газовата връзка между Стара Загора и Комотини, така че все се надяваме да има алтернативни доставки на газ. Нещо, което разбира се отнася и към проблемите между Украина и Русия. Украина, която започва нова важна страница в своята история. На предсрочните парламентарни избори вчера победи с 44% партията на президента Володимир Зеленски. Втора на голямо разстояние от нея е проруската партия на кума на Путин. А в радата влиза и партията на популярен рок певец. Интересно е, че Кремъл смени тона към Зеленски снощи, който пък сега трябва да намери технократ за министър-председател на страната, както и мнозинство за управление, което трябва да реши изключително тежки задачи. Реформата на съсипаната икономика и преговори с Кремъл за замразената война в Донбас. За всичко това ще говоря пряко след малко с украинския журналист Николай Марченко, като разбира се ще отбележим и хилядните протести в Москва, където хората са гневни от това, че властта с манипулации отказва регистрация на опозиционните кандидати за местните избори, които ще се състоят през есента. Дали тези протести, които виждате, са елемент от пропукването на властта на Путин, който срещу спадащия си рейтинг заради икономическите проблеми обмисля промени, които да му осигурят отново законов начин да остане на власт. За това ще говорим и с Марченко. Две думи за времето сега на фона на кадри на живо от плажа на малкото градче Омиш в Хърватска. Да кажа, там виждате дори леко облачно е, да кажа, че утре сутринта на Източна България, по-късно и в Западна България, също ще се заоблачи, ще има валежи придружени с гръмотевици, възможни са и градушки, ще проникне сравнително хладен въздух, максималните температури ще бъдат в широки граници от 25 в североисточните райони до 35 в югозападните, към Сандански, в София около 28. Франция отново е засегната от гореща вълна, като проблемът вече там става системен заради тежката суша и последиците за земеделието, а в Португалия избухнаха горски пожари, най-вероятно предизвикани от пиромани. За секунди вижте и какво е състоянието на чистотата на въздуха на живо от сайта airsofia.info. Това са данните за цяла България.